И коста пичове, аз съм Dragon TV и днес ще играя Minecraft ден 4. Нека, мисля да започваме. Нека да изчакаме светът да ни зареди. Сега да видя навън. Има ли някакъв дразнител? Според мен няма. О май гад! Creeper! Сега може да гледам от всяка страна. За това не се знае. Хора. Страх ме да излеза. Тъй като има крипър отвънка ме е страх. Нека да видя какво имам. Имам риба. Ще изторя една броня. Ето е. Значи искам на каска и нищо друго. Сега ми е каската и друго. Какво имам за правене? Мога ли да сложа, например, мога съм да горя. Слагаме така. Женски да гориш. Крипър! Не! Фак! Извинете. Защо не се чу като гръмна? Опа. Добре, вече не ме е страх толкова. Хора, аз самичък ще се убия. Опа, крипър има. Моля те, не ме виждай. Да, браво, да те няма. Охо, тук има баята изпадали неща. Сега този крипър. Така, искам да остаря. Опа. Гледайте сега. Оп. Нарочно влезох. Сега
Ще изровя дори да съм под вода, за да излеза. Сега да взема малко дърво. Айде, похапна. Да, хора, какво сега да ви кажа? Казах ви, че ще се направя ферма, но не виждам много овце, крави, такива. И ще трябва да чакаме семето да ми порасне и май този епизод няма как да има ферма. Да, така че извинете. О, може да има. Та имаме такова 6 такива. Не знам имената. Не мога да ги прочета просто за растежа. Така. Чупя. Така. Опа. Ей, сега ще дойда. Хора, мисля да дойда, когато съм на половината на на къщата. Да, хора, сега за малко ще спра клипа и ще дойда. И сега идам. И хора, ето ме, връщам се. Къща готова. Само да влеза вътре. Ого, да, много тъмно вътре. Да, много бързо искам да намеря кол. И хора, мисля да спирам епизода. Ако ви е харесал клипа, дайте повече нагоре, ако не, направо не дейте давате. И абонирайте за канала ми и чао!